Печи Петък е. Добър вечер, вие сте с новинарската емисия на TVN, аз съм Милана Ангелова. Остава само един работен ден за подаване на данъчните декларации. Магазинче за надежда откриха в Разград. Днес е Разпети петък, най-тъжният и тежък ден за Исус Христос. На този ден Божия Син е изтезаван, за да изкупи греховете човешки. Денят в Русе започна с празнични литургии във всички православни храмове. Службата в катедралния храм Света Троица бе водена от негово високо преосвещенство русенският митрополит Наум. По традиция в днешния ден се прави опело в храмовете. В утринната служба се четат 12 откъса от Евангелието, които разказват за страстите на Христос. Миряните държат запалени свещи в ръце, символизиращи величието на Спасителя по време на страданията му. В края на службата вярващите минават под муасата с плащеницата за здраве, излизат и целуват разпятието. Поклонението пред плащеницата продължава две денонощия, докъсно в събота вечер, когато тя се отнася обратно в олтара, минути преди пасхалното шествие на кръста. Днес, на Разпети петък, постът е особено строг, не се яде и не се пие дори вода. Празничната служба за Възкресение Христово утре вечер ще започне в 23.30 часа. За нея се очаква да пристигне благодатният огън от Йерусалим. По традиция, огънят ще пристигне в Русе от Букурещ, заради по-малкото разстояние между двата града. Над 80 000 направления отпуска за второто тримесечие на тази година Националната здравноосигурителна каса. Решението бе взето на заседание на Надзорния съвет на касата. За месеците април, май и юни личните лекари ще разполагат с близо 1 милион и 700 хиляди направления за специализирани медицински дейности. Това става ясно от съобщение на Националната здравноосигурителна каса. Направленията целят да се обезпечат дейностите по профилактика и диспансерно наблюдение на здравноосигурените. Остатъкът от допълнителните направления са за остри случаи, като разпределението им между общопрактикуващите лекари е направено съобразно броят пациенти, които имат. Общата сума на определените специализирани и високоспециализирани медицински дейности през второто тримесечие на 2016 се равнява приблизително на над 52 милиона лева. Остава един ден до крайния срок на подаване на годишни и данъчни декларации на физически лица. Последният ден за подаване на годишните данъчни декларации на физически лица е 3 май. Тъй като 30 април е събота, 2 май е почивен ден, вторник, 3 май е последният срок, в който физическите лица ще могат да подават своите данъчни декларации. За улеснение на гражданите, работата в офиса на НАП в Русе ще започне в 9 сутринта и ще продължи, докато има клиенти в салона за изчакване. Попълнените екземпляри могат да се подават и регистрират с входящ номер в 17 пощенски клона – в Русе, Иваново, Ветово, Смирненски, Сливополе, Тетово, Бяла, Ценово, Две могили и Борово. Всички решили да изпратят документите си като пощенски пратки, могат да ги насочват към адрес офис на НАП Русе, улица Майор Атанас Узунов, номер 19. По пощенски път могат да се изпращат и декларации с баркод, който се попълва в сайта на НАП. За изпратените по пощите декларации е валидно клеймо с дата 3 май. Най-лесният начин за деклариране е по електронен път с персонален идентификационен код или квалифициран електронен подпис, като за валидни се приемат електронните декларации, изпратени до полунощ на 3 май, включително и в предходните почивни дни. Шофьор, хванат с 3,41 промила алкохол в кръвта, получи една година условна присъда. С 3 години изпитателен срок, 300 лева глоба и отнемане на книжка за 2 години. Нарушителят, заловен в центъра на Русе, навлязал по улица Пирот и опитал да спре на близък паркинг, обаче не успял да вземе десен завой и се ударил в стълб. Свидетел на случката му помогнал, но при навлизането в паркинга подсъдимият блъснал друга кола и собственикът ѝ се обадил на телефон 112. Пробата за алкохол, която му направили служителите на пътна полиция, показала 3,41 промила алкохол в кръвта. Подпийналият шофьор отнесал акт и отнемане на шофьорската книжка. Присъдата не е окончателна и може да бъде обжалвана. Сдружение Да бъдем хора откри магазин за надежда в подкрепа на хора в нужда. 24-годишната Полина Иванова е майка на две деца. Тя е председател на сдружението Да бъдем хора, което обхваща много и различни по вид благотворителни дейности. Магазин за надежда? Не, това не е само песничката. Полина създава магазинчето с идеята да продава в него вещи, битови стоки и играчки на символични цени.
Нейните клиенти са хора с ограничени възможности. Заедно с дребните вещи, в покупката на всеки тя слага и парченце надежда. Сдружението на Полина помага на хора и деца в нужда. Помага за излекуването или прехранването им. Какви са мотивите й, разказва Поли. Идеята възникна много спонтанно. Случи се така, че един възрастен човек имаше нужда от операция, която той не можеше да си позволи. И още преди създаването на Да бъдем хора, събрахме парите и му помогнахме. Така започнаха да ни търсят други хора. Случихме една инициатива, втора, трета и накрая решихме, че трябва, за да продължат да се случват нещата, както е според закона, решихме да регистрираме СНЦ Да бъдем хора. Каузите са насочени към всеки, който има нужда. То затова и мотото е да бъдем хора, защото никога, аз на това обяснявам на всички, които питат защо го правиш. Защото никога не знаеш къде ще бъдеш утре. Днес може да се случват нещата и да вървят на другия ден, нищо не знаеш. Искам това да има почва, искам хората да бъдат добри, хората да го правят и да... То така се прави, добро правиш и не чакаш нищо в замяна. Надежда, надежда за всички. Екипът ни пожелава на Поли успех и се надява, че повече хора ще открият магазинчетата за надежда, та дори и само виртуални. Световно известното оперно сопрано Красимира Стоянова направи огромно дарение на Националното училище по изкуствата. С парите от дарението ще се подмени инструментариумът на училището. Близо 10 000 лева е дарението, направено от Стоянова, която се смята за една от най-успешните български оперни певици по световните сцени на своето поколение. Изпълнителката започва да учи цигулка в Русенското музикално училище. След това продължава образованието си в Пловдивската консерватория. Световната си певческа кариера започва през 1998 година във Виенската опера. През 2009 година получава най-високото признание за оперните певци в Австрия. Аплодирана е горещо в Метрополитен, Ковен Гарден и оперните театри по цял свят. Благодарение на нейния жест за кампанията «Талант без граници» за подмяна на инструментите на музикалното училище в Русе, вече са събрани над 17 000 лева. За закупуването на нови музикални инструменти обаче са нужни над 300 000 лева. Общинската агенция по туризъм в Старопрестолния град отбелязва увеличение на гостуващите. Статистиката сочи, че Велико Търново и околностите му стават все по-предпочитана дестинация за краткотрайни и дългосрочни почивки. От началото на годината Общинската агенция по туризъм отбелязва увеличение на гостуващите в града на Кольофичето. За първи път ли сте в Търново или? Не. Търново е хубав град с много забележителности и за приятен за разходка. Какво очаквате да видите в този слънчев ден? Ами, много нови неща, които не сме ги виждали. Да видят малките Царевец, крепостта Царевец, да знаят. Музейните обекти в Велико Търново и Арбана се отчитат устойчив ръст на туристи от началото на 2016 година. За миналата година те са посетени от общо около 450 000 души. Най-много испанци са минали и румънци доста са минали. Увеличава ли се потока на туристи? За сега, да. Реалното увеличение на гостите на Старопрестолния град обаче е поне два пъти по-голямо. Статистиката не отчита дните с безплатен вход на Царевец и многобройните посетители по време на националните празници и през почивните дни. Великденско хоро ще събере русенци и гостите на града на площада пред общината на връх Великден. Веселието ще започне в 10:30 часа в неделя на 1 май. В празничната програма ще се включат десетки танцови и певчески състави, както и фолклорният танцов ансамбъл Найден Киров. Организаторите са подготвили и томбола с 100 награди, сред които са прасенце и живо агне. Не пропускайте великденския празник и опитайте късмета си. От мен Йоана Ангелова, светли празници, следва спортната емисия Сина Виденова. Останете с нас! Добър вечер! Вие сте със спортната емисия на телевизия TVN. Аз съм Ина Виденова. Лидерът на Б-група Дунав отново направи реми с съставът на Добруджа, този път на градския стадион в Русе.
Добруджа отново се оказа твърде костелив орех за Дунав и мачът завърши при резултат 2-2. Първото полувреме беше равностойно за двата тима. В 17-та минута точен за драконите беше Бранимир Костадинов. В 28-та минута Християн Казаков от гостите изненада вратаря на русенският отбор Мартин Луков и изравни резултат за 1-1. Втората част започна с дунавски атаки. Диан Димов, Георги Чакаров и Мирослав Будинов обаче не успяха да намерят целта. В 75-та минута влезлият в игра малко преди това Юлиан Ненов успя да се разпише и домакините поведоха в резултата. Равенството бе възобновено от Владислав Озунов в 82-та минута, който оформи и крайното 2-2. Първото по време го проспахме, второто по време направихме три промени и мисля, че усъживихме много нашата игра. Изтървахме, особено второто по време, 2-3 100% положение с гол. Видях, че те избиха два пъти от голнията. Аз съм доволен от момчета и ние знаехме, че отбора на Добруджа няма да дойде сам да се победи тук. Направихме, особено второто по време, първото спахме, второто играхме много по-добре, с необходимите промени. Просто някой път така е в футбола, не винаги по-добре да побеждава. Следващия кръг от първенството на Б група, Дунав приемат Септември Симитли на 7 май от 18 часа. Баскетболистките от Дунав 8806 не успяха да станат шампионки за пета поредна година, но се пребориха за бронзовите медали срещу състава на Нефтохимик. В третия решителен сблъсък за бронзовите медали Дунав успя, макар и трудно, да се наложи над Нефтохимик с 83 на 79 точки. Домакините поведоха от самото начало на мача и в края на първата част имаха предина от 11 точки, а на почивката от 8. Гостите от Бургас не се предадоха до края и секунди преди сирената успяха да стопят разликата до 3 точки. Сините феи задържаха резултата и вдигнаха купата за третото място. На фона на неуспешния сезон бронзовите медали са една малка утеха. Но ние винаги сме се целили много по-нависоко и продължавам да твърдя, че ние нямаме пропуснат медал в 5 години подред, както се занимавам с баскетбол. Така че все пак е успех. Най-резултатна за победителките беше Деляна Коева с 19 точки, а 17 добави Виолина Кочева. Свикнали сме тук да играме финали, сега това е за трето място, но все пак доволни сме, да. Два комплекта бронзови медали, мисля, че са постижения с оглед на това как се разви сезона, контузии, промени в състава. Затова мисля, че добре се развиха нещата за нас. Капитанът на Дунав Зорница Костова завърши с 14 точки и 8 борби, а 12 точки и 7 борби добави Биляна Степанович. За Нефтохимик 2010 над всички с 23 точки бе Олена Самбурска. Олга Мазниченко направи дабл-дабл от 21 точки и 13 борби. Стефка Митева отбеляза 12 точки, а с 10 се включи Тамара Байч. Това бяха събитията от днес, Разпети петък. В събота от 19 часа гледайте Детектор с Асен Иванов, а в неделя по същото време Спортът отблизо с Краси Минев. От екипа на ТВН и от мен Ина Виденова, хубава вечер, топли и спокойни великденски празници.